Личното ли? Да. Искам сега да ни кажеш как се чувстваш след няколко процедури и с няколко думи да обясниш как дойде, до какво положение ти беше повдигането на ръката и сега как се чувстваш. Ами, моя проблем е от преди година и половина, може да се каже, значи стара травма. За кинезитерапията ме насочи ортопеда, при който бях. Там минах и на физиотерапия, след което заключението беше, че в продължение на 2 месеца трябва да има едно по-сериозно раздвижване, т.е. кинезитерапия. За Кинези Джой ми даде координати моя колежка, така попаднах тук и мога да кажа, че само от няколко процедури имам невероятен резултат. Докато преди не можех да си повдигна ръката изправена, нито пък в страни, сега от 4 процедури само се чувствам отлично. Можеш ли Благодаря на екипа. Благодаря ти. Може ли сега да ми покажеш това, което каза с ръката? Да повдигнем ръката. Ето, изправя. Прекрасно. Така. И сега отвеждам в Както страни. и странично. Доскоро въобще не можех. Перфектно. За което безкрайно благодаря. И ние също много ти благодариме и се радваме, Мисля, че на 100% вече имам резултат. Добре. Да. Благодаря за доверието и благодарим, че успяхме да ти помогнем. Аз благодаря за вашия професионализъм, качествена работа, несъмнено. Благодаря.